Radio Theater. Последната вечер от нашия сериал, посветен на творчеството на изтъкнатия съвременен драматург Харолд Пинтер, ви представяме най-новата му пиеса «Езикът на планинците». Тя е плод на последното пътуване на автора и неговия колега Артър Милър из Турция и е политически скетч с остро съвременно звучене. Езикът на планинците. Пета част. Езикът е изключително неопределена почва. Колко често зад казаната дума се крие онова, което е познато и неизказано. Всички ние, както и героите, които се раждат на хартията, в повечето случаи не се изказваме, не се издаваме, изплъзваме се, бягаме. Именно по тези причини се ражда езикът. Език, повтарям, зад който се казва нещо друго. Нещо съвсем друго. Име. Казахме ви имената си. Име. Казахме ви имената си. Име. Стига глупости. Някакви оплакване. Тя е ухапана. Кой? Кой е ухапан? Тя ръката ѝ е раздрана. Вижте, ръката ѝ е ухапана. Това е кръв. Как ви е името? Млъкни. Какво е станало с ръката ви? Ухапа ли някой? Кой го направи? Кой го хапа? Един доберман Пинчер. Кой точно? Кой точно? Сержант? Сър. Погледнете ръката на тая жена. Мисля, че палец ще падне. Кой го направи? Кой направи това? Едно голямо куче. Как се казваше? Как се казваше? Всяко куче си има име. Те отговарят на името си. Името им дадено от родителите им и то си е тяхно. Тяхно име. Преди да го хапят, те си казват името. Такава е процедурата. Казват си името и тогава хапят. Как беше неговото име? Ако ми кажете, че едно от нашите кучета е охапало жената, без да си каже името, ще накарам да го застрелят. Сега, мирно. Мълчание и мирно. Сержант. Сир. Приемай всички оплаквания. Да, някакви оплаквания? Някой има ли оплаквания? Казаха ни да дойдем тук в 9 часа тази сутрин. Правилно. Съвсем правилно. 9 часа тази сутрин. Абсолютно правилно. От какво се оплаквате? Ами, бяхме тук в 9 часа тази сутрин. Сега е 5 и стоим тук 8 часа в снега и... Вашите хора пуснаха доберман Пинчери да ни плашат, но от тях ухапа тази жена. Как беше името на това куче? Не знам името на това. С ваше разрешение, сър. Говори. Вашите мъже, вашите синове, вашите бащи, мъжете, които чакате да видите, са измет. Те са врагове на държавата. Те са измет. Слушайте какво. Вие сте планинци. Чувате ли ми? Вашият език е мъртъв. Забранение, разбирате ли? Противозаконно е. Можете да говорите само на езика на столицата. Очаква ви тежко наказание, ако си опитате да говорите тук на езика на планинците. Това е военен указ. Такъв е законът. Някакви въпроси? Аз не говоря езика на планинците. О, какъв език говорите? Тези жени, сержант, още не са извършили престъпление. Не забравяйте това. Сър... Но не искате да кажете, че са без вина, нали? О, не. Съвсем не. Не казвам това. Името ми е
Сара Джонсън. Дойдох да видя съпруга си. Това е мое право. Къде е той? Той не е от планинците. Не му е тук мястото. А, и на нея. Прилича ми на интелектуалка нейната мама. Вижте, бери задника. Като я преснеш отзад. Интелектуалните задници най-много треперят. Имам хляб. Забранено. Езикът е забранен. Забранено е. Кажи да говори езика на столицата. Тя не го знае. Тя не го знае. Имам ябълки. Забранено. Забранено, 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 Исусе Христе! Тя не разбира ли какво казвам? Не. Не разбира ли? Не разбираш ли? Тя е стара. Не разбира. И слушайте какво ще ви кажа. Имам жена и три деца. А вие сте купчина смет. Аз имам жена и три деца. Имаш какво? Какво имаш? Какво ми каза? Какво си имал? Какво каза, че имаш? Сержант, аз съм в синята стая, да. Реших, че трябва да доложа, сержант. Според мен тук има някакъв шарлатанин. Бебето те чака. Ръката ти е ухапана. Всички те чакат. Ухапа ли се ръката на майка? Като се прибереш от дома, ще ти направим голямо посрещане. Всички те чакат. Очакват те. Чакат да те видят. Какъв шарлатанин? Коя е тази проклета жена? Какво прави тук тая проклета жена? Кой пусна проклетата жена през проклетата врата? Тя жена. Какво е това? Прием за госпожа Тиня ли? Къде е проклетото шампанско за госпожа Тиня? Кой носи проклетата чаша с шампанско за госпожа Тиня? Здравейте, мис. Съжалявам, малък дефект в управата. Боя се, пуснали са ви през другата врата. Просто невероятно. Някой ще си изпати за това, да, да. Но междувременно, с какво все пак мога да ви бъда полезен, мила госпожо, както се казваше някога по филмите. Гледам те как спиш. После очите ти се затварят. Поглеждаш нагоре към мен и се усмихваш. Ти се усмихваш. Когато отварям очи, те виждам над мен и се усмихвам. Намираме се на брега на езеро. Пролет. Държате. Топляте. Когато отварям очи, виждам те над мен и се усмихвам. Да, влезли сте през друга врата. Трябва да е от компютъра. Компютърът страда от двойна херния. Но чуйте какво ще ви кажа. Ако искате да узнаете нещо за каквото и да е от живота в това място, има един, дето идва тук, в канцеларията през вторник, освен когато вали. Той е много осведомен по своята част. Дайте му някой грош и той непременно ще ви приеме. Мога ли да му дам себе си? Ако му дам себе си, ще бъде ли всичко наред? Разбира се, няма проблем. Благодаря ви.
Забравих да ви кажа. Смениха правилата. Тя може да говори. Може да говори ли? До второ нареждане. Нови правила. Мамо, можеш да говориш. Мамо, на теб казвам. Разбра ли? Можем да разговаряме. Ти можеш да ми говориш на своя език. Можеш да говориш. Мамо, чуваш ли ме? Говоря ти на твоя език. Чуваш ли ме? Това е нашият език. Не ме ли чуваш? Мамо! Кажи, че може да говорим своя език. Ново правило. До второ нареждане. Мамо! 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 Виж го ти. Изменяш на принципите си, за да им помогнеш, а те плюят в лицето ти. Убеден съм, че това, което се случва в моите пиеси, може да се случи навсякъде и по всяко време. Макар събитията на пръв поглед да изглеждат непонятни. Ако трябва да дам някакво определение, бих казал, че станалото в пиесите ми е реалистично. Но това, което правя аз, не е реализъм. Не е. Слушахте «Езикът на планинците» от Харолд Пинтер, пета част. Превод Марияна Мелнишка. Редактор Майя Динева. Участваха Димитър Еленов, Стефан Мавродиев, Иво Огнянов, Милена Живкова, Славка Славова, Николай Бинев, Асен Кисимов, Ивайло Герасков. Записа осъществи екип състав Ани Маринова, Орлин Котов, Цветанка Господинова, Пламен Петров и Петър Дърсен.